Скъпи приятелю, чуй днес тази песен, с която Господ хлопа на твоята врата. И не дей да си казваш: нямам време, нямам време. Защото един ден ще трябва да напуснеш това тяло и ще застанем всички пред Христовото съдилище. И тогава ще бъде много страшно, ако Господ ни каже: и аз нямам време за вас. Затова приеми Христос и днес нека да дойде спасение в дома ти. Натоварени с грижи, объркани, всички свели надолу глави, всички тръгнали, всички забравили, че в телата си носят души. Натоварени с грижи, объркани, всички свели надолу глави, всички тръгнали, всички забравили, че в телата си носят души. Няма време, няма време. Всички тръгнали, всички забравили, че в телата си носят души. Няма време. Какво хубаво писмо, всички букви цветещи, а всички буквички животни. Я да взема да посрещна. Какво това красиво бяло нещо? Колко хубаво уха е! Аз съм малко кукиче, носа топли дни. Ако обичаш някой, на него ти подари. Не, отивай да го потърсиш другаде. Еби, добре. Какво това красиво нещо режево? Колко хубаво уха е! Мизухаче с поланче, с оранжевото ланче, пато пичето изпивали, пълен заснаха свинята.
гости, да сте видяли моя тука пред да върви от тука? Да. Добре. Здравей. Добре дошъл. Сам си тук вече. Аз ще си почина. Пане Пролет! Пане Пролет! Слънце грей! И ни гледа се завей! Свети сонце и да и светействата са стран! Порeci na моята душа, дева, ти променеш моята съдба. Исусе, порeci на моята душа, Исусе, ти променеш моята съдба. О Боже мой, мангава тут, биторо нашиме, мангава тут, мангава. Какво хубаво писмо, всички букви цветети, а всички буквички животи. Я да взема да посрещна. Какво това красиво бяло нещо? Колко хубаво е! Аз съм малко кукиче, носа топли дни. Ако обичаш някой, на него ти подари. Нашите
и да сте видяли моя тука преди да върви от тук. Да. Добре. Здравей. Добре дошъл. Знам си тук вече. Аз ще си почина. Бане Пролет! Бане Пролет! Слънце грей! И не гледа се смей! Грети втората да ти ця! И светействата са спрят! После с родителите да се направим, който където иска да може да се направи също снимката за децата.